В България всички разбираме от храна. Това е национален спорт. Може да не разбираме от икономика, политика, психология, но ако видим баничка, веднага знаем дали е истинска работа. Храната за нас не е просто гориво. Тя е терапия, развлечение, социализация, антидепресант и най-важното – доказателство, че сме живи. И точно в това е проблемът. Ние ядем така, сякаш стомахът ни е бездънна яма, а мозъкът е нещо, което просто ни държи главата изправена. Истината е, че мозъкът е най-скъпият орган в тялото. Той използва около 20% от енергията ни, дори когато разлистваме TikTok в 2 през нощта. И качеството на храната, която му даваме, определя качеството на мисленето ни. Ако искаме да сме Тесла, не можем да му сипваме гориво за Москвич. Да започнем с вредната храна. Захарта е като токсична връзка. Дава ни кратък момент на щастие и след това ни съсипва. Когато изядеш нещо сладко, инсулинът ти се изстрелва, кръвната захар се вдига рязко, мозъкът работи нестабилно и след 20 минути всичко пада. Получаваш глад, раздразнение, липса на концентрация и мозъчна мъгла. Захарта буквално блокира част от мозъка, която отговаря за паметта. Затова като ядеш сладко по време на работа, след това не помниш какво си искал да правиш. Точно за това след шоколад човек не става по-щастлив, а просто по-уморен. Следващият проблем са трансмазнините. Те са българският еквивалент на ядрено оръжие за мозъка. Пържено, банички, сладко, евтини полуготови храни. Всичко това прави възпаление на нервната система. Когато клетките ти се възпалят, мозъкът забавя работа. Получаваш липса на мотивация, затруднено мислене, тревожност, бърз гняв и емоционална нестабилност. Това не е характер зодия или лош ден. Това е биология. Идеята, че можем да се чувстваме добре, докато ядем буклуци, е толкова реалистична, колкото да очакваме Москвич да стартира като електрическа кола. Солта е друга голяма тема. Българина обича солено. А когато ядеш прекалено много сол, тялото започва да задържа вода, кръвното се покачва и мозъкът получава по-малко кислород. Това води до бавна мисъл, раздразнение и умора. Много хора мислят, че са в лошо настроение, но всъщност са просто дехидратирани, защото мозъкът е около 75% вода. Да се опитваш да мислиш без вода е като да се опитваш да караш кола без масло. Липсата на витамини е също огромен проблем. Когато тялото не получава достатъчно витамин В, магнезий, омега-3, витамин Д или желязо, нервната система буквално се изтощава. Човек става раздразнителен, уморен, разсеян и тревожен. Това не е мързел. Това е липса на ресурси за правилна мозъчна работа. И сега стигаме до българските навици. Тук вече става интересно. Ние сме уникални. Закуската обикновено е баничка, която съдържа повече олио от 200 км асфалт. Обядът е огромна порция да се нахраниш като човек. Вечерята е още по-голяма, защото трябва да се навакса. Между храненето задължително има кафе с нещо сладко за настроение. Зеленчуците, те са приложение към ракията. Хлябът, той е основен елемент от всяка храна. Хляб върви с всичко. Супа, боб, пиле, риба, дори с друг хляб. И накрая хората се чудят защо нямат енергия, концентрация, мотивация и добро настроение. Истината е, че това е просто резултат от това с какво зареждат тялото си. Сега нека погледнем към полезната храна и как тя помага. Когато ядеш истинска качествена храна, мозъкът реагира мигновено. Комплексните въглехидрати дават плавна, равномерна енергия. Това са овес, картофи, пълнозърнести храни, плодове. Те осигуряват гориво, което не те изстрелва и после не те срива. Това е като кола на автопилот. Стабилно, спокойно, без катастрофи. Протеинът е друг ключов фактор. Той участва в създаването на допамин, серотонин и норадреналин. Хормоните, които управляват мотивацията, фокуса и настроението. Когато не ядеш достатъчно протеин, мозъкът буквално няма материали, за да произведе химията, която те прави продуктивен. Ако започнеш деня с яйца, кисело мляко или нещо богато на протеин, мисленето става по-бързо, фокусът по-добър, а настроението по-стабилно. Омега-3 масните киселини са буквално моторното масло на мозъка. Те правят клетките гъвкави и подобряват комуникацията между невроните. Хората, които редовно ядат риба, ядки или семена, имат по-добра памет, по-малко тревожност и по-стабилно емоционално състояние. Ако липсват омега-3, мозъкът работи като стар дизел, който пуши на всяко изкачване. Фибрите също са важни. Те хранят полезните бактерии в червата. А там се произвежда 95% от серотонина, хормона на щастието. Това означава, че добрата храна повишава настроението по-силно от някои антидепресанти.
Ако ядеш повече зеленчуци и пълнозърнести храни, червата работят по-добре, а мозъкът получава стабилен поток от химия за добро настроение. Не е нужно сложен режим или строга диета. Достатъчни са няколко малки навика. Започни деня с закуска, която е истинска храна, а не бързи въглехидрати. Добавяй зеленчук към всяко хранене. Яж омега-3 поне 2 пъти седмично. Пий вода през целия ден. Ограничи вредната храна до 1 или 2 пъти седмично, вместо да я ядеш ежедневно. Тези малки промени правят огромна разлика. След 2 седмици човек усеща прилив на енергия. След 30 дни мозъкът започва да работи като апдейтната версия на себе си. Финалът е прост. Твоят мозък е суперкомпютър, но работи само с горивото, което му даваш. Ако го храниш с джънкфуд, той става муден, бавен, неорганизиран и нестабилен. Ако му даваш качествено гориво, той работи бързо, ясно, фокусирано и стабилно. Животът ти зависи от това, което слагаш в чинията си. Ти решаваш дали ще караш през живота като Тесла или ще се влачиш като москвич по баир. Ако този епизод ти е харесал, продължавай с поредицата Операция нова версия на теб. Следващият епизод е за движението, най-евтиният антидепресант на планетата. Гарантирам ти, че ще се посмееш, ще научиш нещо и може би ще започнеш промяната, която заслужаваш.